Всяко лице има своя уникалност, която заслужава да бъде подчертано. Някога питал ли си се как перфектната двойка вежди може да трансформира цялото лице? В бюти салон всяка услуга е проектирана да предложи точно това – специализация, качество и безупречен резултат. Изкуството на почистването на вежди с конец се отличава, предлагайки прецизност и напълно естествен резултат. Този метод, без дразнене или пука, подчертава хармонията на всяко лице. Това е перфектният избор за тези, които искат детайлност и елегантност във всяка линия. Бюти салон предлага перманентни вежди, които траят, поставяне и боядисване на мигли и татуировки на вежди, които осигуряват симетрия и естественост. Гримът завършва преживяването, персонализиран за всякакви поводи. Предлага също така цялостни пакети, като за булки, които искат да комбинират грим, маникюр и прическа. Има още красиви опции за подаръци за грижа за любимите хора. За красота, която се откроява, изборът е един – бюти салон.